Благодаря. Принципно не обичам много да говоря, обаче тъй като програмата ми е изключително тежка тази вечер, ще трябва да си поемам въздух и затова ще ви говоря някакви неща, които не съм сигурен, че искате да чуете. Това парче го написах по един изключително неприятен за мен начин. Тъкмо си бях легнал в 5:30 сутринта, при което този риф се загнезди в моята глава. И аз си лежа. И той продължава да се развива, да се развива, да се развива. Аз бях, не, няма да стана. В 6:15 сутринта станах и го записах. За щастие на слушалки моите съседи не бяха съпричастни с моята мъка.